Баскетболистите на Левски Лукойл проведоха последна тренировка два дни преди финала с рилски Спортист. В заниманието се включиха и новите попълнения на сините Неманя Милошевич и Дарил Брайант. Срещата ще се проведе на 3 март от 17:30 във Велико Търново, а според наставникът на Левски Лукойл Тити Папазов, рилски Спортист са фаворити. Приходите от билетите ще бъдат дарени за лечението на младият баскетболист Самуил Владимиров.